Здравейте! Днес се срещаме отново на обекта на Synergy Build и нашето 18-месечно предизвикателство, за което знаете вече отдавна, и точно за това исках да анонсирам, че вече минаха 3 месеца от тези 18 месеца първоначално заложени и можете да видите на какъв етап вече е сградата. Помните, че тук имаше една дупка. Даже нямаше и дупка преди 3 месеца. В момента вече можете да видите, че имаме и улица покрай сградата и самата сграда. Това, което можем да отбележим, че е направено, в момента може би чувате и шума, но все пак хората работят активно. Това, което може да забележите, че е направено до този момент, това са, както виждате, вече на кота 6 се подготвя сградата, но най-важните неща са, че сутерена е напълно изграден. Също така хидроизолацията е завършена. Имаме и обратен насип. Ето, виждате. Тухли заредени, готови за зидария. Повтарям, кота 6. Вече може да се влезе вътре в самата сграда, да се усети. И според мен така доста добро темпо за първите 3 месеца за строеж на една сграда. Всичко се прави с безкомпромисно качество. Можете да видите всичко, нищо не крием. Всичко е прозрачно и можете спокойно, ако решите да се обадите, да си закупите апартамент и да станете собственик на бъдещите апартаменти. Все още има свободни апартаменти, просторни, светли, с много добри разпределения, така че обадете се, ако желаете да се здобиете с един такъв апартамент на такава локация. Желая ви всичко добро и до нови срещи!